Имало едно време жена, родена от искра, оставена от първия изгрев. Тя носела в сърцето си древна сила, от която може ли да се родят светове. Била търпелива като земята и топла като утрото след буря. Съдбата я свързала с мъж, чието сърце някога било чисто, но било обвито от алчност и глад за власт. Той бил като дърво, което расте в пещера, жив, но без светлина. Тя го обичала с вековна търпеливост. Давала му сила, лекувала го, носела му парченца утро в дланите си. Вярвала, че някой ден ще отвори очи и ще пожелае да излезе от мрака. Век след век чакала. Но времето й показало истината, тя не го изцелява, а го поддържа в болестта. Той не се учи да ходи сам, защото винаги има на кого да се облегне. И тогава тя решила да му покаже какво е изгубил. Родила се отново в живот, където имала дом, семейство и любов, които се споделят, а не се крадат. Живот, в който се смее вечер край трапезата, а утрото мирише на хляб, а не на страх. И за миг, само за миг, той видял това. Усетил топлината, която е по-сладка от злато. Усещането да си жив, вместо да броиш богатствата си като жив мъртвец. В него се събудило нещо старо, божествено, но било късно. Тя прибрала светлината си. Не с омраза, а с тихо съжаление. Той останал сам в мрака си, принуден да се срещне със себе си, без нейната сила да го крепи. Урокът бил тежък и за двамата. За нея, че любовта не е безкрайно даване там, където няма желание за промяна. За него, че когато предадеш светлината, дори векове не могат да ти я върнат. И старите разказвачи добавят: светлината може да чака дълго, но когато си тръгне, оставя след себе си мрак, в който виждаш всичко, което си могъл да имаш, и никога вече няма. Тогава тя се отдръпнала. Не с гняв, не с проклятие, а с тиха тъга, оставяйки след себе си само шепот. Който пие със сърце, пълно с алчност, пие от собствената си празнота. Прибрала силата си в своето сърце и тръгнала. Казват старите, че когато това се случило, изворът изчезнал в дълбините на земята, а вятър отнесъл последния му шанс да излезе от мрака. Тя отишла там, където утрото никога не свършва, а неговия дух останал да скита и сенките, пазейки капсула от минало време, вечно чакащ. И до днес, когато вятърът мине край старите камъни, може да чуеш шепота. Любовта чака, но не вечно. Когато светлината си тръгне, векове не могат да я върнат. Светлината, що е в мен, не е за похищение, нито за търговия. Ти избра алчността, но моята същност не може да бъде заключена. Сърцето ми е дом за мир, а ръцете ми създадени за даване, не за вземане. Затова пътищата ни се разделят тук и завинаги. Аз поемам с изгрева към нови хоризонти на споделена светлина. Те поставям в прегръдката на сенките, които сам си призовал. Това е моят избор и моят завет. И така ще бъде, от вечността до вечността, защото истинската сила се ражда от любовта, а не от властта.